Преглеждаме към един друг спор. Великденски надбавки в размер на 75 лева за пенсионерите под линията на бедност. Това поискаха в парламента от ГЕРБ, СДС и ДПС. По думите им, парите ще дойдат от преразпределяне на бюджета на НОИ. Последва обаче реакция на финансовият министър Асен Василев, който обяви, че ако се дадат парите за великденските надбавки, това може да застраши увеличението на пенсиите от юли тази година. Нека да видим обобщението по този сблъсък и влизаме в анализ тук в студиото. Ще поискаме да бъдат отпуснати еднократни суми в размер на 75 лева за пенсионерите, които са под линията на бедност за Великден. Става дума за около 40 милиона лева и за близо 534 хиляди пенсионери. Тези разходи не касаят трансфери от бюджета. Те ще бъдат посрещнати с вътрешни размествания в закона за бюджета на Националния осигурителен институт. Това, което е записано в решението на Народно събрание, но и да се ги намерят от вътрешни спестявания и преизпълнение на приходите. Но до момента вътрешните спестявания и преизпълнението на приходите е в размер 10 милиона, а не в размер 40 милиона. Пенсиите трябва да се вдигнат на всички пенсионери, а не само на 20-25% от тях, трайно, а не да им се даде еднократна помощ. И така, сега посрещам моите гости. При мен е доцент Щерьо Ножаров, който е икономически съветник към БСК. А на пряката ни линия е бившият социален министър Ивайло Калфин. Здравейте, господа! Здравейте! Здравейте! Здравейте на вас, господин Калфин. Хубава ни е връзката. Надявам се да нямаме проблеми с нея. А сега, за или против? Кое е предложение по-релевантно, аргументирано и логично? Да се дадат ли тези великденски добавки или да не се дадат и да бъде сигурно увеличението на пенсиите? Доцент Ножаров. На първо място предвиденото увеличение е от 11% за всички пенсионери. На второ място пенсионно-осигурителната система почива върху строги и ясни принципи, които са базирани върху осигурителния принос на лицата, което означава, че предложението за тези добавки някак се забравя, че ние имаме тристълбов пенсионен модел. Всъщност това ще постави в нелоялна конкуренция първия стълб с втория и третия стълб, които са на частен принцип. Тоест какво казвате? Ще позиционира нелоялно помежду тях пенсионерите? Едните с другите с третите? Да, ние забравяме, че развиваме тристълбов пенсионен модел. Точно така и това, тези добавки се отнасят към първия стълб. На следващото място, каквото и разместване да правим в бюджета на НОИ, дефицит там е 11 милиарда. Тоест, дори без трансфери от държавния бюджет, Международния валутен фонд препоръчва фискална консолидация, включително и в този бюджет. Ние тръгваме към още по-голямо отваряне на дупката в този дефицит, което е абсурдно. И както казах, това ще деформира още повече първия стълб спрямо останалите и дори спрямо себе си. Тоест да обобщим, според вас позицията е несправедливо позициониране на пенсионерите от различните групи. Да. И пари, които на практика няма да бъде толкова лесно държавата да извади с оглед препоръките на Международния валутен фонд. Това означава бъдещо увеличаване на осигуровките с още по-голям темп, да го кажем разбираемо, в бюджета за следващата година, например. Максималния осигурителен доход, който ще удари средната класа, IT сектора и всички други сектори, като тръгваме по такъв път. Добре, господин Калфин, давам ви думата и на вас и като бивш министър на труда и социалната политика. Какво мислите вие? За, против? Аргументирано ли е това предложение? Политически подплатено ли е единствено с оглед на предстоящите избори или има някакъв резон? Вижте, имаме дългогодишна практика за великденски и коледни добавки. Те не са част от пенсията. И много ясно трябва да се каже това нещо. Да, те могат да бъдат платени през НОИ, но това не са пенсии. Това е социално подпомагане. И в този смисъл, действително, ако има такова решение, то трябва да се случи с трансфер от бюджета в бюджета на НОИ, а не да се взима от парите за пенсии на НОИ. Така че нормално е да се подпомогнат хора с ниски доходи. В случая става въпрос за хора, които са под линията на бедност и за пенсионери. Но нека не го бъркаме с пенсионната система. Това е социално подпомагане. Разбирам, че ще струва около 40 милиона. Ако има такива пари в бюджета, то трябва да се преведат на НОИ и НОИ да може да го направи това нещо. Тоест, има ли резон в аргумента на финансовия министър, цитирам ви, че ако се дадат парите за великденските надбавки, това може да застраши увеличението на пенсиите от юли тази година?
Финансовия министър безспорно познава много по-добре от нас състоянието на бюджета на НОИ. Началото на годината, ние сме все още края на първото тримесечие и половин година не е минала, надали може да предвидим какво ще е състоянието на бюджета на НОИ от сега. Надали има сигнали за някакви огромни преизпълнения за годишния бюджет. Така че, ако такова решение се вземе, то трябва да се съпътства с трансфер от държавния бюджет към бюджета на НОИ. Да разбирам ли, че нямате твърда позиция за или против великденските добавки за пенсионерите? Не, не дайте да го разбирате. Така съм ги, винаги съм ги подкрепал и смятам, че хората, които живеят под линията на бедност, трябва да бъдат подпомагани. Но отново казвам, не го бъркайте с пенсиите и това трябва да се случи с бюджет, с превод по бюджета на НОИ, а не с спестявания в пенсионната ни система. Доцент Ножаров. Веднага реплика. Това категорично не е социално подпомагане, защото то няма да се отпусне на база на правилата на социалното подпомагане. Никой няма да проверява дали съответният пенсионер отговаря спрямо доходи, спрямо имущество и други. То директно се отпуска на калпак без никаква проверка, както се отпускат и пенсиите. Да, то не става трайна част от пенсиите, но не е категорично казвам социално подпомагане, защото не минава проверката, която минават помощите по социално подпомагане. Така че това са квази пенсии, квази увеличение на пенсиите, което не е социално подпомагане. Има висок риск, както стана с COVID добавките, които бяха социално подпомагане, да станат трайна част от пенсиите. Така че нека да ни бъркаме и социалното подпомагане също бих репликирал с цялото ми уважение министър Калфин. Господин Калфин, имате ли какво да кажете? Ами да, бих казал, че има много ясен критерий и то е линията на бедност. И ако има ясен критерий за социално подпомагане, то е точно това с линията на бедност. В България нито една социална система, поради много причини, господин Ножаров може би ги познава, не се изследва имущество и така нататък, така че доходите на хората, в случая става въпрос за доходи от пенсия. Голямата част от пенсионерите нямат допълнителен доход, нямат доход от трудова дейност, от найми и така нататък, които са бедни и са под линията на бедност. Така че това е еднократна помощ, която е точно за социално подпомагане. И мисля, че има ясен критерий за това. Във втория стълб частните пенсионно-осигурителни компании как проверяват кой е под линията на бедност и кой е над? Никак. В смисъл това е нещо за първия стълб. Тоест, тук се получава поредната диспропорция и деформация на пенсионната система. Не, не, тук няма нищо общо с стълбовете. Отново казвам, това е извън пенсионната система. Това не е пенсия, това е помагане социално. Така че нито първия, нито втория, нито третия стълб. Добавка без проверка на условията, дали лицето отговаря на условията за социално подпомагане. Така че, т.е. на калпак, ако получаваш пенсия, ти автоматично получаваш и добавката. Това не е социално подпомагане. Тук това се гласи. Пенсията е под линията на бедност. Под линията на бедност, това по отношение на пенсионната система кореспондира наистина с осигурителния принос на лицата, а когато трябва да наваксваме линията на бедност, трябва да се проверява социалния статус на лицето. Тоест, какво казвате, че всички пенсионери, като получат добавките, не е ясно и не се проверява кои са под линията на бедност като критерии? Това ли казвате? Не, дали отговарят на критериите за социално подпомагане. Тоест, например, бабата, която е под линията на бедност, дали не дава апартамент на Витушка под наем. Това как се проверява получава, обаче, доцент Ножаров, извинявайте? Дали не получава аренда? Ами има имуществени регистри и други неща. Тоест, или дали човека не получава друг тип доходи. Никак, просто, щом има отметка хихче, щом е пенсионер и получава пенсия от първия стълб, хихче, че получава добавка. Това е квази добавка към пенсията, това е квази пенсия. Възможно ли изобщо да има механизъм, който да ги проверява тези неща? Ами, колко време ще отнеме? Как се управлява такава механизма се казва електронно правителство, така, което да, България от 30 години го изгражда, а Косово го изгради за 4 години. Това е моят отговор. Щом Косово може за 4 години, държава, която е създадена от 15 години, ние 30 години го създаваме този механизъм, затова всичко е на калпак. И последният анализ на Международния валутен фонд за България, който излезе преди две седмици,
казва, разхищение в пенсионно-осигурителната система, трябва фискална консолидация там и ние правим точно обратното. Две седмици след като Международния валутен фонд ни каза фискална консолидация в пенсионно-осигурителната система, ние правим фискално разхищение там. До толкова слушаме Международния валутен фонд. Добре, господин Калфин, ако има какво да добавите, добавете. И влизам вече в другия въпрос. Той е конкретно към вас, като бивш социален министър. Социалната политика, според вас, ще се превърна ли в мишена в предизборната кампания? Ако щете, започвайки с този сблъсък политически по тема великденски добавки, но и още? Социалната политика обикновено с нея в България се злоупотребява. България има една много, бих казал, скромна социална политика. Ние нямаме социална система и социално подпомагане, каквото може да видим в голяма част от европейските държави. Това е цената на ниския данък, ниските осигуровки и така нататък. Така че трябва да приемем и резултатите от тези решения, които са така или иначе решения на избраните представители български. Така че тук въпросът е доста по-голям от това колко ще е щедра социалната система. Тук става въпрос действително за социалния ни договор. Кое е най-важното в България? В момента, през последните години, ние сме казали най-важното е, ще поддържаме най-ниските данъци в Европа, за да вземем най-големите инвестиции. Въпрос на преценка е доколко тази философия все още работи или ние имаме нужда от публични услуги, които са достатъчно всеобхватни и достатъчно добри и които определят качеството на живот до голяма степен в държавата. Така че, ако има нещо, което съм съгласен с господин Ножаров, това е, че би трябвало много бързо и действително много се бави държавата в изграждането на този електронен регистр. Но не само социалните, не само добавките към пенсиите, ами цялата социална система все още не може да легне на добър анализ. Така че с този аргумент би трябвало да спреме абсолютно всички социални плащания. Добре, господин Ножаров, чета и от няколко дни е ясно, че правителството в оставка предлага актуализация на бюджета за тази година, която има за цел да обнови списъка с общински проекти за държавно финансиране. Преодолима ли е тази стъпка или е непреодолима? Тоест, трябва ли да се случи неминуемо? Какво ще ни донесе тя? С каква цел се прави, освен аргумента списък с общинските проекти да се обнови? Тоест, за едни средства, може би пренасочване на средства, за това и да рече. Това е поредният абсурд в фискалната политика. Защо? Да, веднага обяснявам. Значи, освен че от 2020 година, вече пета година, всяка една година имаме дефицит, бюджетен дефицит, което е абсурдно, нали? Тоест, ние излизаме извън рамките на фискалната дисциплина. Освен това, всяка година правим и актуализация, което означава недобро планиране на бюджета, недобро изпълнение и разходване на публичните разходи. А отгоре на всичкото, тази година актуализацията, вместо да юли, отива към март, което е абсурдно в началото на годината да правиш актуализация. Не е ли по-добре обаче, отколкото да приемаш бюджета за годината края на юли? Това е още по-зле. Или началото на юли, как пример беше, за ефектите на политиката. Така че по-добре сме тази година. Но три месеца само след като нали, започнал бюджета да правиш актуализация, абсурд. Това говори за тези две неща, за структурен бюджетен дефицит. А сега да обясним за конкретния случай. Няколко от общините не можаха да подадат проекти. Да, под тази форма се пуска актуализация. Изведнъж се оказа, че 60% от общините си сменят и подават нови проекти. Заменят се проекти, да, това да, прочетах и аз. Новите проекти обаче са 600 на брой. Това говорим без заменените проекти. Чисто новите са 673, отиват добре, към 700. Да, не помня точната да цифра, а общите проекти са 2500, да го закръглим. То 600 нови проекта има, което е абсурдно, като се пусне такъв тип актуализация, сега има и протести на синдикатите, не е ясно докъде ще стигне бюджета. Изведнъж аз почвам да се питам, ние искаме ли да влезем в еврозоната на 1 януари? Или това е отпаднало вече? Тоест, това ще се отрази, казвате. Категорично, юли месец ще има конвергентен доклад. Това категорично ще се отрази. Международните институции дават ясен знак, че ние нямаме фискални буфери, нямаме фискално поле за маневриране. Тук може да говоря много дълго с конкретика. Изведнъж почваме да правим добавки към пенсиите, почваме да правим актуализации на бюджета още март. Бюджета и без това е на дефицит. Отделно 100% дивиденд на държавните предприятия, което е абсурдно за поредна година.
което им пречи те да направят инвестиции. Въобще обърната система на фискална политика. Просто тотално сгрешена. Господин Калфин? Аз също мисля, че няма никакъв повод да се прави актуализация на бюджета толкова рано през годината. Това, че някой не си е свършил работата и не я догледал, не е повод за това нещо. Не виждам какво се е случило толкова неочаквано за тези три месеца, след като беше прият бюджета за годината, за да се прави нов бюджет. Добре. А господа, можете ли да останете, гледам към господин Калфин, да останете на линия, доцент Ножаров тук в студиото, защото искам да ви помоля за коментари по отношение на протеста на синдикатите, за който заговорихме преди секунди. Анна Карадакова е на място. Всъщност протестът е на КНСБ за диспропорция във възнагражденията на държавната администрация. Ани, разкажи ни какво се случва към момента около теб, първо като реакции, като протестни действия, но и конкретните искания. Какво конкретно искат като увеличение, за да се преустанови тази диспропорция, за която говорят синдикатите. Здравейте, намираме се пред Министерския съвет. Не за първи път се виждаме с синдикатите тук в триъгълника на властта. Исканията им, разбира се, са за намаляване на диспропорциите, както и ти, Лора, каза. Искания, които не са от вчера. Искания, които синдикатите се надяваха в понеделник на заседанието на Министерския съвет да бъдат удовлетворени, но тогава само се открехна вратата към това. Премиерът в оставка Николай Денков каза, че в сряда парите, които са обещали за синдикатите, за държавните служители над 50 000 души ще бъдат гласувани с постановление днес. Какви обаче промени сякаш се задават в него? Въпросите ми са към моите събеседници от КНСБ и КТ Подкрепа. Позволете ми първо към дамата да отправя първите си питания. Кремена Атанасова, кажете ни каква промяна във възнагражденията се очаква, защото се говореше за 30%, но заради диспропорциите, може би при някой ще трябва да са дори повече. Да започнем от там. Всъщност в бюджета имаше заделен един ресурс от 375 милиона, който трябваше да бъде разпределен в държавната администрация с цел преодоляване на дисбалансите във възнагражденията. В крайна сметка, до миналата седмица от тези 375 милиона останаха 208, които щяха да стигнат до хората с най-ниски възнаграждения, социалните работници, бюрата по труда, здравна каса, НОИ и прочее. А след като в понеделник не беше гласувано постановлението, снощи нашите опасения се потвърдиха и средствата са намалени с още 30 милиона, което означава, че част от колегите ще получат по 150 лева увеличение чисто. Сами разбирате, че това е крайно неприемливо, да не говорим колко е некоректно отношението на правителството да лъжат 50 000 човека. Преди да преминем към въпрос към господин Костов, съвсем кратко, за какви възнаграждения говорим в секторите, които изброихте, колко са минимални, около каква сума се въртят минималните, които наистина имат нужда от сериозно усъвременяване? Има огромна част колеги, които са на минималната работна заплата или 933 лева. В статистиката, в социално подпомагане, във всички структури има хора, които работят на минимална работна заплата. Сами разбирате, че 150 лева върху 933 лева е не просто обидно, а унизително. Костов, точно тук идва и въпросът ми към вас. При последните ви изчисления около 1400 лева, ако не бъркам, бяха необходими за нормален живот на работещ човек. Ако има хора с 900 лева заплата, от какво трябва да се лишат и какъв е вашия апел под прозорците на правителството? Вижте, първо изказвам благодарности към хората, с които работихме 3 месеца в Министерски съвет да изготвим тази методология, тъй като тя не се е появила от днеска за утре. И нашето притеснение и затова хората днеска са тук е, тъй като политическото ръководство изведнъж реших понеделник да махне точката от дневния ред с намалени пари, както вече стана ясно. Става въпрос за 53 000 души с 268 милиона ресурс, от които 180 милиона за държавни служители. 280 лева средно на човек се пада. Между 200 и 300 лева увеличение в зависимост от длъжността. И хората тук днес излизат, защото искат, вече не вярват, искат да са сигурни, че най-накрая ще бъдат гласувани тези средства, тъй като те трябваше да бъдат гласувани отдавна, припомням. В момента сме 3 април, закона за бюджета беше прият декември месец миналата година. Някои хора получиха увеличенията си, а тези не. Така че днеска сме тук просто да изразим
това наше притеснение и се надявам най-накрая тази точка да влезе в дневния ред, да бъде гласувана сега. Обаче наистина има това разминаване в документа, който ще бъде гласуван днес. Първо, вие как си го обяснявате и какво следва? Ще продължите ли да се борите за тази сума, за да няма такава разлика между това, което се бяхте договорили и това, което ще бъде? Разбира се, ние се борим от години. Искаме хоризонтална политика по доходите. Ако има такава хоризонтална политика и наистина правителството мисли за хората, за реалната конвергенция, за реалната покупателна способност, то ще прави такава хоризонтална политика, а не на парче. 268 милиона за всички и ни оставиха ние да се бием помежду си сектор с сектор, длъжност с длъжност. Да, ние сами ни оставиха да определяме кой е по-важен. Работещия в борбата с градушките или работещия в рибарство, яква култура или работещия в АСП. Не трябва да е такъв подход. Трябва да има за всички, така както частният сектор дига заплатите с над 10%. Тук също трябва да има да ги на заплатите и в момента тези, които са най-низките на минимална заплата, които ще получат поне 200 лева, се надяваме. Говорим за ръст около 19-20% реален ръст. Знам, че не стига, но пак е нещо и следващите месеци ще продължим да искаме такава политика, която да бъде заложена в следващия бюджет. Но това правителство понекът се отиде да свършат нещо хубаво за хората на труда, тъй като на маймуни ни направиха 3 месеца в интерес на истина. И да изпълнят ангажиментите си, защото това е поет ангажимент от тях с приемането на бюджета. Ако не гласуват днес, точката да излезе някой отгоре, премиер ще, министър ли ще, да обясни тук на хората. Да обясни защо те няма да си получат парите. Вие сте обикновено в дискусия с тях, в дебат, без синдикатите, такива промени трудно се случват. Винаги сте на масата, три членки и така нататък. Тоест съвета, в който се събирате и с работодателите. Как си обяснявате сега тази промяна и то предизборно? Притеснявате ли се, че в крайна сметка някои от хората зад гърба ви наистина ще останат без промяна или пък ще има за всички, но по-малко, така че да не го усетят реално? Ми надявам се да има за всички. Вижте, такива неща до сега не е имало. Ние винаги сме част от дебата, на масата сме, аз казах преди малко, благодаря на администрацията на Министерски съвет, на отдел модернизация, които 3 месеца работиха съвместно с нас. Тук в тази сграда сме правили над 10 срещи, така че изведнъж политическо решението, разберете, експертно ние сме защитили заплатата на всеки един човек, защо има нужда от такъв ръст, на база атестации, на база приноса му, как поработи и така нататък. Благодаря ви. Разговорите ни тук продължават. Минути остава до заседанието на Министерския съвет, а там ще се разбере всъщност дали постановлението, което всички тук чакат, ще бъде подписано днес. Благодаря ти за това включване. Господин Калфин, бързам към вас да се отправя. Какво е вашето мнение, коментар по отношение на недоволството на синдикатите? Има ли основанието за тази диспропорция в възнагражденията на държавната администрация? Да си призная честно, аз като чуя за минимална работна заплата все още, да ви кажа честно, наистина, не звучи никак добре и неуважително, бих казала дори, но какво може да се направи? Вижте, диспропорцията идва от, това беше и пенсионната система дълго време, от увеличаването само на минималните доходи, които има своята логика, само че то трябва да бъде пропорционално, защото особено в, ако вземете публични служители в някои общини, не само в общини, действително те живеят на минимална работна заплата. Някой път са с висока квалификация. Но не бих коментирал конкретни числа. Виждам, че синдикатите протестират, за да им се даде това, което им е обещано. В смисъл, тези средства са предвидени в бюджета, те са договорени и е най-нормалното да бъдат получени или да им да бъде дадено обяснение защо не, въпреки че до сега такова не се е чуло. Така че мисля, че си вършат работата на синдикати. Благодаря ви много, господин Калфин, за отделеното време и за това, че взехте участие в ефира на Твоя ден. Доцент Ножаров, 930 лева заплата все още видима, реална в някои позиции в държавната администрация. Не звучи особено нормално, ми се струва на мен. Като гледах този репортаж, имам чувството, че живеем още в планова икономика. Ще кажа защо. Първо, средната заплата в обществения сектор е с 15% по-висока от тази в частния сектор. Отделно държавните служители не плащат осигуровки за тяхна сметка, те са сметка на обществото, т.е. нетните им заплати са още по-високи от тези в частния сектор. Това, че вътре има създадени диспропорции, те са създадени на база на раздутата държавна администрация. Населението намалява с 800 хиляди, държавната администрация продължава да се увеличава. Живеем в 21 век, века на дигиталната трансформация. В същото време публични електронни услуги няма. Няма програмен бюджет, който да измерва качеството сега, и резултатите от държавната администрация. Сега спирам ви тук, понеже сме на финала на нашия разговор, пък ми е много важно да ми отговорите конкретно на въпроса. Струва ли ви се нормално такива заплати да има в държавната администрация 24-та година?
без реформа в държавната администрация ми струва абсолютно нормално. Да не говорим, че това е основна работна заплата. Към нея има 7 категории добавки и въобще не е вярно, че това е брутната заплата. Тоест, какво казвате? Да се съкрати, оптимизира броя на служителите в държавната администрация и да се увеличат средствата за заплати? Да, да. Както направиха в Естония, например. Там броя е адекватен на размера на активната работна сила и населението и се коригира през няколко години. Добре, това е между другото една отделна тема, която ще направим в предаването и то ще бъде интересно да бъде в формат синдикати и бизнес, защото имате различен поглед. Аз съм готов. Добре. Финалният ми въпрос към вас е една прогноза, не каква да е, а това е пролетната макроикономическа прогноза на Министерство на финансите. През 2024 година нарастването на компенсацията на един нает се очаква да се забави, следвайки забавянето на инфлацията, динамиката на заетостта и ускорението на растежа на реалната производителност на труда. Грубо казано, фирмите свиват увеличението на заплатите. Правилна ли е тази прогноза? Реалистична ли е тя? Не ни харесва със сигурност, но това ли ни чака? Вътре има и цифри, доколкото има, да, по памет ги цитирам, 9,4%. 9,3% е темпът на растеж на показателя, да, оценена на 9,3%. Чел съм много внимателно, тя излезе вчера, 9,3%, което е нормално, тъй като инфлацията според тази прогноза ще бъде 2,4%. Вътре в прогнозата е написано за тази година. При само 2,4% компенсация от 9,3% е 4 пъти над инфлацията. Тоест 4 пъти на ваксимум на покупателна способност. Ама ние не сме стигнали още 2,2% инфлация. Средногодишна е дала, те ще стигнем декември като средногодишна, така че 4 пъти над инфлацията за мен звучи като подарък. Ще паузира ли, ще сложи ли на пауза ръста на възнагражденията бизнеса? Говорим за частния сектор. Да го очакват ли и да бъдат ли подготвени хората? Защото последните няколко години с вас сме си говорили, поправете ме, ако греша, някъде между 15-17% за година е повишението на заплатите в частния сектор, като процент общо за годината средно. А миналата година България беше на второ място в Европейски съюз, след Хърватска, ако не бъркам, 14%. Така че не става дума за паузиране. Въпросът е как ще е тази година. Дали това нещо ще се паузира и ще остане в тези рамки, или ще пада надолу, или ще се вдигне нагоре като процент. Инфлацията пада надолу, но от друга страна обтегнатия пазар на труда, свиването на активната работна сила, води все пак до изпреварващо на инфлацията увеличение на възнагражденията, така че няма да паузира. Но не е добре да говорим общо, тъй като по различните сектори динамиката е различна. Тоест, добре е да имаме едно отделно предаване. Да. Може да го обясним сектор по ще сектор. Ще го направим. Свърши ни времето. Благодаря ви, да, доцент Ножаров, и на вас, че бяхте тук при нас. Отделихте от времето си в сряда сутрин, за да подредим картината в чисто финансови аспекти и финансовите политики на държавата по отношение и на великденските добавки, и на актуализацията на бюджета. Да стигнахме и до протеста на синдикатите, който ще отразим днес и в новините.